И да не си забравяйте личните карти. Иначе на пясъка ще спите. А, майсторе. Ти отде изкочи. Питих другаря Гълъбов. А, как е той, как е? А? Добре. Нещо камината му пуши, да се ядосва. Еми, ще се ядосва. Така е. Като не са виждали камина, ще се ядосва. Ага, я. Ай, домай сега, пиле. Унези ми изкривиха стената на банята, майсторе. Ще ме затрупа. Еми, аз ти казах да почакаш до есента, пък ти, а? Ама, майсторе, сега? Значи ти заминаваш. Нали щеше да дойдеш на вилата? Питай, ако не вярваш. Веске, ей, гона! Спиро не вярва, че не си била на море. Зарязваш ме и заминаваш на курорт. Ти като ходиш по чужбините, аз питам ли те? А? Е, и ние имаме право, ако да не сме чиновници. Да разчитам ли за есента? Разчитай. Аз? Ай. И ти. Добре, чао. Майсторе? И ти ли? Не мога бе, човек. Нямам 100 ръце. Ама... Ще ви оправим всички на есен. Тук шосето е чисто. Е? Чичо Киро каза, че съм по-добър от тебе. Еми, тогава нека Чичо Киро ти даде. Той каза, че нямаш рефлекси. Е! Той нали има? Веске, не са пипкай. Ей, Марангели, ида. Точно сега намерили време за ремонт. Е, стига де, ти си за държавата мислиш. А кълморе. Сега можехме 100 пъти да минем. Ало, колега! Бъдай малко назад! Назад, викам! Назад, дай малко, назад! Старшина Кръстински. Е? Еми... Глобявай. Пращай ме на проверочен. Вземи ми книжката, ако искаш. За къде бързаш, бе, главо? За Пирогов ли? Рангели, сърцето ли? Спокойно, бе. Спокойно, гражданино. Спокойно. Спокойно, бе. Няма спокойно. Ами, ако беше минал влака. Малко по-рано, нека има. Моля ви, гражданино, успокойте се. Човек на години си. Уф.
Заминавай. Молим. Заминавай. Чуваш ли какво ти говоря, бе? Само така. Видя ли? Рангели, гледай, гледай! Няма какво да гледам. Това е кемпинг. Знам. Едно време мускали, дисаги, а са кемпинг, перкинг. Аз като ти перна иде, ще видиш. Ако не беше баща ти на върба, щеше да идеш на море. Ай, дочи, другари началник! А, тъй ли? Е, вие срам! Да крадете от хорския труд! Я, аз тия ще ги закарам в милицията. А ти иди да видиш оная кола там, ко правя? Слушам, другари началник! Айде, смере! Тръгвай, смере, тука! Хвърляй дилите! Моля, багажник. Багажника. Багажника отворете. Дините къде са? Молим. Къде са дините? Вески капак. Без малко да стане грешка. Няма, няма... Моля? Няма да го построим скоро, няма. Той ти го казвам аз, баш майстора. Старшина Михайлов, извинявайте. Ние сме свикнали се контрата у нас, деве. Нейс. Селендури, мене ще ме минат. Веске, музика. И със тях ме закле да мълча. Абракадабра, абракадабра, магия и магия. Беше изкарал малко курсови, а не само дай да карам. Какво му стана? Стана, мой такова, шарено. Само ти ми липсваш сега.
Дай пак! Излез! Гледай сега. Ай, свали капак. Мъчи си, мухлюго, как може да се родиш такъв сакат? Бутай! Махайте ли, бе! Ко стоите като паметници? Какво става, колега? Закъсахме. Не пали. Ключевете. Няма и да запали. А! Въже, имаш ли? Нямам. Уж сме софиянци, ама не си тарикат. Отде! Не съм, не съм. Ние сме рабочи клас. Добре, на море ли? На море. Онова съндъче, виждаш ли го? Извади въжето оттам. А сега закачи го. Качни го, де. Ти кой запаш, бе? Яло тук. Не съм, ама ще се убия. Абе, кой ти даде книжка на тебе, бе? Абе, кой? И аз това питам. Ами сега кой ще плаща? Сигурно аз трябва да плащам, така ли? А? Добре. Чакай, моля ти са! Ти майка ти, брат! Не, аз му правя добро, а той не. Чакай! Ама и между софиянците имало големи серсеми. Има. Големи серсеми. То повечето сме от селата, ама има. Дръж. Какво запаш, бе? Thank you.
регулиране на предници, балансиране на гуми, гресиране, централка на двигател... А сега, стигни се малко. Айде, стигни. Ти стой тук и наглеждай. Ей тук, Веския. Ей тук, подпри се. А така. Вода или антифриз? Еми, има ли значение? Няма. Вода или антифриз? Вода. Тогава вода. Вода. Ало, другари! Моля ви се, другари! Аз още не съм свършил. Къде бос престрените? И това ми било, другари. Сигурно сте редовни с членски си нос. А че стои болна женица тука, а? А като е болна да седи вкъщи. Жалко. Не съм очаквал от вас. Хайде ни, софиянци, да мрем! Другари, начало. Ало, Карабойко. Да. Карабойко, слушай. Държи всичко и оправи чужденците. Хайде. Добре, шефе. Разбрали, чули? Добре. Спокойно, търпение. Сега ще се върна. Оставете на спокойствие, човека, бе, другари. Другари, началник, аз имам болен. Разбирате ли? Един момент. Не, искам да го обясня. Къде ме намира най-сега? По-човешки да се разберем, другари, началник. Моля ви се, бе. Моля. Ей там. Ей там, чакаш реда. Аз съм при началника. Началника има определени часове. Айде! Не важи! Нека да уредим въпроса по приятелски. И български, разбирате, не може, има тук чужденци. Ред има, ви казвам, най-се да разберете. Началство! Ви да не сте биш боксер, а? Не, аз съм баш майстора. Цяла София ме знае. Другар Карабойков, дай се ръката. Добре, малко по-леко, ей. Ей, другари Карабойков! Извинявайте. Sorry. Как беше... Една минутачка, да. All right. Ще търси Сончо. Сончо. Карабойков, кажи. Драги клиенти, искайте от приемчик контролярите да ви попълват всички реквизити в поръчката. Това е тяхното задължение и във ваша полза. Всички коли, които влизат за ремонт, гарантиран преглед, в автосервиза трябва да бъдат задължително чисти. Абсолютно е забранено влизането на клиенти в автосервиза и работните полета. Сончо! За 100 да давам грешни пари за хотела, когато можеш да ги вземеш ти? Не мога днес. Утре! Ама никак ли си социален, значи? Другите ме обещаха за днес. Ама нямам скоро це. Сончо, какво? Ела да сръбнем по една чорба. Неща, ял съм. Шкембе? Сериозно? Нямам етап. Идвам. За днес стига толкова печалби. Сончо, моля ти се. Значи не може по-рано, а? Не може. Цоне! Утре точно в 9. Ама точно. Моля се. Кво правиш тук, бе? Место да вариш с мен, да видиш как ги ойдордисвам, ти се моташ насам натам. Уф, 100 души приредих. Ти знаеш какво нещо е живота. Никой няма да те покани да седнеш на маста. Трябва сам с зъби и ногти. Тръгваме ли? Да. Хукнахме. Той е да не ти да се шматкаш само по магазините и да харчиш. Айде! А как ги изкарвам, а? Хич не ти пука. Да. Някой да ме е търсил? Никой. 231. Заповядайте.
Да, да. Да. Отказа. Добре. Добре, де. Моля ви, другарю. Да, вие, елате. Освободиха апартамента. Какъв апартамент? Апартамент? Не знаете ли какво е апартамент? Аз ги строя, тя. Ами тогава. Колко струва? 20 лева. Молим? 20 лева. А, спи си ти в него. А, ваша воля, както искате. Вземаме го ние. А, не, заете. Как заед? Ета и заед. Тогава ние какво ще правим с нашата първа брачна нощ? Че откъде да знам аз? А знаеш да се жениш. После ще платите. За колко нощувки? За една. Утре вземам мусквето и беш. Попълнете и при мен с паспортите. Ясно. Дядо ми Бог да го прости, ми казваше. Рангелчо, носи си новите дрехи, да не ти ги носи друг. А не, с молив не може. Рангел... Да... Ау, че хубаво, рангели! Е, хубаво, ама... Много ти разбира на тебе тиквата. Иди, бе, какво стана с апартамента? Дойде ли певицата? Каква певица? Някакви софиянци си намъкнах. Добре. Ние като сме софиянци не сме ли българи, а? Това е майтан, бе, байно. Айде, де! Айдуци, 20 леа. Здрасти! А! Нямам дребни. А, Цончо! Започваме, нали? Молите се. Ало, софиянеца! Изгоряла ти е гарнитурата. Каква гарнитура? На главата. Ей, сега какво? Трябва нова. Нова, нова, слагай ти, че съм тръгнал на курорт. Нямаме. А? То може да имам склада, но магазинера изчезна на някъде. Ако е отишъл за шарани... Само магазинера ли има ключ от склада? Питай началника или другаря Петровски. Началника тука ли? Не знам. Ам Петровски? Не знам. Кос, кос, още един, долу гащите. Айде, айде, айде. Размазаха ни. А, не, басмашеви цепи. Капо, кварта и два белота. Момчета, кой от вас е Георгиев? Никой, търси го предугаря Петровски. Точно той ми трябва или началник? Като откриеш Петровски, лесно ще намериш началник. След което ми се обади. Али, да, да. Ало, другарче! Колегата от другия район. Ало, другарче! Колегата от другия район. Здрасти! Началника!
И после заека като... Ало! Погарче, ало! Плаща, бе! Моля, моля, моля. Три шишета бяло вино и порция луканка. Луканка не сме виждали от 3 месеца. Ама не, става дума. Е, за оная маса там. Що ни каза веднага? Готово. Това е от мене. Мой приятел от София, запознайте се. Приятно ме е Рангел Башмайстора, мерси. Рангел Башмайстора ми казват. Рангел Башмайстора. Иванов. Рангел Башмайстора. Петков. Рангел Башмайстора. Сядай. Другарю начал. Тръгнал съм на курорт, а Москвето закъса. Ще го правим, ще го правим. Слушай, къде е началника? Имам среща, а пък него го няма. Началника ли? Е, питай оне. Те са приятели. Ало, другарю, ало! Разбрахте ли се? Абе, той глух ли е? Глух е, а. А, здрасти. Здрасти. Шефа. Кажи ми ти да ти кажа и аз. След пиячка пиши го 3 дни бегал. Твоята е лесна, нали, бебовка? Добро утро, Мими. Какво ще обичате, моля? Ма ти не ме ли позна? Пък аз ти запомних именцето. Да. Ми, с нощи нали чу шефа? А пък сега никакъв го няма. Кой ще отвори склада? Извинете, но аз с нощи бях малко настроени. Мими? Да. Готово ли е? Да нямам 100 ръце. Хей. Вие какво търсите тук? Аз съм личен приятел на началник. Началникът замина тази сутрин за Кърджали. Не думай! Заедно с другарката си на сватба. Той ми определи среща за 8 часа. Метнал ви. Такива работи между приятели често се случват. Защо ви е? Трябва ми гарнитура за глава. Москвит 408. Нямаме никакви гарнитури. Мими. Е. Докато не свършиш никакво мърдане. Добре де. Да не го вържиш като вчера. Абе, Мими, кой той е? Ужасен тип. Главният счетоводител. Малко са ми моите грижи, ами съм тръгнала и чужди бакии да оправям. Ако ме уволнят, ти ще ми търсиш работа. Готова? Ти само кажи. Ще плащам по 10 лева надница. Нека са 15. Само на строежа да ми седиш. Ама като на гимнастика. По-бански. Зарежи ги началниците. Тебе ще те оправи само Алексей Бебов. Тофакер от него в сервиза няма. Ако искаш да му се обадя. Ма моли ти се, душо! Само, че при него частно. Подпалим по едно слънце пък. Що му се рекал? Само се трай. Моля ти се, не съм дете. Щото знаеш ли какви мошеници и клеветници има. Само гледат да им паднеш и окото им не мига. Опасен народ, ей. Опасен, не е ми опасен. Остави, остави. Да настане нещо, че цяла седмица ме мотаят. Бебо Алексеев, така ли? Алексей Бебов. Алексей Бебов. Айде. Нищо, Рангеле. Какво да правим, като си нямам късмет? И аз казвам нищо, Веске. Да сме живи и здрави. Морето не е локва, се свърши. Таман, ще прикопаеш градината, ама не сама. Ще го накараш да ти помага. Без мене. Ама и без мене. Ако много знаеш, ти спра пенсията. Хай, ставай! Да, да.
И да не забравиш да кажеш на Киро, да ми прати пари, че много се охарчих. И да се обаждаш. Ти кво са нацупил, бе? Стави го, Рангеле. Мъчно му е за морето. И на мене за много работи ми мъчно, ама никой не ме пита. Хайде. И да не забравиш да кажеш на Киро. Чао, Рангеле. Дай още два големи коряка. Да. Порция луканка за мене. Браво, да. Маргарита! И това. Браво! Солени бадени. За мимето. Солени бадени за мимето. Пардон. Айде, нема нужда. Моля ти се, поръчай ме един кент от дългите. Тези не мога да ги пуша. Веднага бе душо. Ало, мой човек. Ясно. Два по 100 ме такса, 5 звезди. Един коняк ако беше. Мими, той е голям чит. Отваряш ти двойна работа. Откина ми се ръката, а те викам. А сега бегай да донесеш една кента от дългите, а ти дойде акъла. Веднага, шефе, веднага. Здрави ми, менце. Здрави. Ай, Бог доброто. Новякващия номер на Грозев, дансингът е ваш. Моля, танци! Ай, сега устенца! А така! Па ти още нищо не знаеш. Искам да кажа какво направих за тебе, де. Разчистих терена. Сега, ако речеш, качваме се на Москвето и кефти Варна, кефти Слънчев бряг. Съжалявам, но аз вече бях на море. Отпуската свърши. Ако, ще вземеш пак? Да, така става то. Он е дръвник главния, не ме пуска до бюфета, а ти искаш. Искам! Ако искаш, може и тука да остана. Защо ми е море? А? Ще ми идваш на гости в хотела. Аз ще ти идвам. Да, да. Ти за това ми мислиш?
И до кога ще стърчим така? Аз си рекла до втората тръба. Мими шапката ми. Келнер! Здраве. Мими, ти що не пиеш? А? Аде? Аде? Нали става зям? Сладък коняк, като тебе, Мими. Я да видя колко си надписал. А, моля ви се, моля ви се. Моля ви. Какво е това? Един момент. 6 коняка по 5.30. Два пъти бадеми, два пъти луканг. Леко, леко, не варкай. Колко струва един коняк? 5 лева и 30 стотинки. 6 коняка по 5.30. За 100 грама. 100 грама метакса, 5 звезди. Нали това ми поръчахте? Рекохте да ми донесеш цигари Кента. Кента, мента, това не ме интересува. Ето сметката, плащайте. Ама ще нареда с тебе. О-хо. Къде е шефа? И още ли съм отъж по сервиза? Търсе шефа. Един коняк, 5.30. Ела тук, аз ще те оправя. Шефовете само пречат. Молим. Не си пиеш ментовката. Пипни по една метакса. И колата ти е готова. Алекси Бебов, факир. А, приятно ме, Рангел баш майстора. Да. Мерси. Ало, Келнер! Две метакси големи. Метаксите. А, метаксите. Наш човек. Метаксите. Заповядай. Здравейте. Благодаря. Какво стана с сина? Влезе ли в университета? Влезе. Е, хубаво, хубаво. В казармата. Е, хубаво. Да, виж какво сега. Утре след обед те чакам на този адрес с колата. А не може ли сутринта? Отпуската ми по болест започва от обед. Бебо, колко ще ми бъде масрафа? Ще се разберем, ще се разберем. Кажи ти, кажи. Ще се разберем, бе, ти си хубав човек. Абе, хубав, хубав, ама още един ден отиди на акере. Здравей. Шефе ви. Не е добре, човек. Я му чукни пак. Айде бе, другар, ставай бе. Ало! Събуди се бе. Айде бе! Айде, другар. Нашио, айде бе. Айде, айде, ставай бе. Де боже те оправи. Нема грешка. Айде, другар, айде да бутаме. Да бутаме. Айде, да там, айде, паница тук. Айде, бутни ма. Здрасти. Малко е, бе, бати. Много малко. Малко. Стига, хайде, хайде. Човека изпаднал в беда. Вие кой ще сте му дрето? Хай ракет от мене. Добре, бе. Довиждане. Всичко, довиждане. Кола москвич. 408. 408, така 56. Рангел, баш майстора. Август, така, детство, така... Ще оправим, бе!
Ей, това е кола. И москвича е голяма работа. Хайде, хайде, хайде. Ще видиш как ще го изчукаме, няма да можеш да го познаеш. Тук малко го сбърках. Ама и майстори, ръцете си оставили. Съгласен ли си? Танто за танто. Ще ти дам и дрехи да не си изцапаш блейзера. Ама ако е с финна мазилка, ще трябва да доплатиш. Ама не ме кари сега да си разваря мнението за тебе. Да те задраскаме от тефтера. Бе, чакай сега, не се сърди. Всеки си прави сметката. Сметката е прост. Ти стаята, аз колата. Освен това, яденето и пиенето от мене. Мамо! Да? Виж сега... Кажи, да, кажи. Дай две чашки и направи една хубава салатка. С зехтинец и много оцет, като за приятел. Добре, чедо, веднага. Заповядай, баш майсторе. Заповядай, баш майсторе. А, не. В моя дом аз черпя. На здраве. На здраве. Взимай. Ония, леваци в нашия сервис, пускат, да речем, поръчка за скоростната кутия. А на скорост нищо им няма. И аз по цял ден блъскам. Но това беше едно време. Сега, каквото ми кажат, това е. Не ме интересува. Аз като им предложих за първите медицински линейки, те как се отнесоха с мен? Преметнали са те. Ако бях включил в рационализацията шефа, щяха и по радиото, и във вестниците, и по телевизията. Тогава още нямаше телевизия. Няма справедливост. Няма. И от тогава с никакви такива. Карай си кефа и хич да не ти пука. Аз пък, почнат ли да ми правят сечено, слагам им шапката и си заминавам. Разбира се. Взимаш си шапката и... А, не. Слагам я. Да. Разрязваме на кръст и я зазидвам в комина. И с Богом, Гиргино. Пуш да се не трае. Ама номера с яйцата по-ми харесва. Какви яйца? Еми да речем, както ти мажа сега стените на тебе. И понеже нещо си ме обидил... Моля ти сега. Е, да речем, де. Издълбавам, значи, три дупки в стената, слагам три яйца и вляз мистрията. Готово. Чак ли си? Не. Смърдита се не трае. По мое изчисление, 3 години. На яйцата после навивам, защото сезоните не играят. И е целогодишно. И ти си сложна личност, майсторе. Мамо! И той бил сложна личност. Да сте ми живи и здрави. Пък другото, каквото Бог даде. Златнена мама. Няма да ни разделят ни живот. По-бързо, бе! Прощавайте, но аз бързам много повече от вас. Цялата ми ваканция отиде. Ти къв си? Учител. Ух. Ха.
Кво става, Бебов? Спокойно! Прощавайте, Бебов, но нали аз бях наред? Върви, пусни парното. На брат ми, на началника Свако. Честна дума, не сте прав. Честна дума ви казвам, не сте прав. Поискахте да оправя двойките на вашия племенник Мирчо Стефанов Бебов, оправи. Оправи. Поискахте да ви преведа онзи проспект от немски, преведал ви го. Поискахте да запиша бълда за ви във вечерната гимназия, записах я. Записа, да. Сега помагам на баш майстор. Нищо. Коли влизат непрекъснато, а моята все чака ред. Ти си наш човек, ще почакаш. Бар! Ето, виждаш. Да. Извинявайте. Моля. Ей, Бебо! Кажи, баш майсторе. Ти помниш, какво ти казах? Ако не си, да ти го повторя. Яйцата! Моля? Ако че си ми симпатичен. Господи Боже, значи той и в мен се съмнява. Слушай какво ще ти кажа аз. Много са хората, малко са човеците. Аз съм човек. Да има да добавиш нещо. Абе, той даскал е човек, ама ти носи вар. Мамо, почерпи работниците. Баш майсторе, готово! Баш майсторе, готово! Хайде! Хайде! Защо не пали? Защото няма гарнитура. Ами ти нали обеща? Да, обещах, че ще опитам да направя нещо. Точно. Аз не мога да си позволя лукса да губя толкова ценно време за такава дреболия, когато цялото общество чака от мене. Когато купиш гарнитура, ще ти я сложа. Прескочи до Бургас. Там сигурно има. Аз колата как да я ще оправя? Ама ти ще плачеш. Бибо ще ти го направи отлично. Питай него, той знае всичко. Какво става, бе, приятел? Ти за какво си? Трябва ми гарнитура. Не виждаш ли, че това е склад? Търси в магазина. Ама там няма. Няма я. Няма, защото не сме получили. А кога ще получите? Не знам. Питай Петричката врачка. Ние висим вече цял неделя.
внимание, момичета! Що взе последните 10. Ако няма в Шумен, във Видин 100 на 100 ще намерите. Ей, ще те откина ушите! Не се казваш и ти откина ушите, а се казваш и ти откъсна ушите. Шоп такъв. Мамо, мамо, татко! Татко, татко, онзи пък шоп викаш и ти откина ушите. Е, онзи! Я, баш майстора. Майсторе! Майсторе! Другаря Гълъбов. Другарю Гълъбов! Баш майсторе, какво правиш, бе? Загазих, тръгнах аз като всички хора на курорт, ама мускето закъса. Ами? А, остави другото, ами с парите ще закъсам. Щото имам да хода чак до Видин за една част. Добре, че те видях. Ясе! Разбирам те, но аз съм тръгнал с малко пари, защото нали знаеш... О, ясе! Охарчих се около строежа, още повече повиках другаря Кире да ме оправи камината. Аз ви предупреждава, госпожа, тухлите. Казвах ви да изберем по-хубави. Ама вие давай, давай. А? Да помогнем на баш майстора. Хора сме. Може пак да си дотрябваме. Човек до човек опира. Роби, прекаляваш цигарите? Аз само да почерпя. Благодарско. Е, той малкия. Прасъл. Не можа да го позная. Извинете, уша. Я той... Той му е беше такъв, ама аз... Майсторе, колко ти трябват? Роби... Майсторе, ако обичаш... Абе, не обичам, ама що ми е от тебе? 24-6... За Петрич! Гарнитура нямаме. Кога ще получите? Чакам. А? Чакаме.
по дома на гости по вечерно време. Две, едно. Кой дядовичо? Аз съм Байовичо. Пращам Адосо Габровица. Кво ти трябва, бе? Мед, восък, билки за зачеване, против зачеване. Трябва ми гарнитура. За Мерцедес? За Москви 408. Чакай! Пет! Пет! И шест! Дадено, бе! Лесен си, ще то оправя, бе! Чакай! Две кафета и студена вода. Черно време. Не ти ли мирише нещо на развалени яйца? Нищо не усещам. Ти имаш крема. Смърдита се не трае. Прав си. Мириш. Ти ми го да бъде тоя. Алекси, какво правиш? Ама, Алекси, яйцата! Сложил мошенник.